Нов ръст на острите заразни заболявания отчитат от здравната инспекция в Шумен. През изминалата седмица са регистрирани общо 118 болни при 98 за предходният период. 81 са установените случаи на грип и остри респираторни инфекции и отчетената заболеваемост е над 105 на 10 000 души. Няма нито една регистрирана COVID инфекция. Продължава да нараства случаите на скарлатина 11 срещу 6 за предходната седмица. Двама са диагностицирани с вирусен хепатит. От здравната инспекция съобщават за един случай на бактериален менингит в Шумен. От справката на РЗИ става ясно още, че и тази седмица са регистрирани ухапвания от кучета. Случаите са два. По един в Шумен и в село Илия Блъсков. Започна детският театрален фестивал Колумбина. Това е 15-то издание на феста и в него участват повече от 300 деца от цялата страна. Кое е новото и интересното в тази годишното издание на фестивал Колумбина? Вълнуваш ден, очакваш ден. Новото е, че всички сме много добронамерени и сме заедно. Новото е, че има 19 детски градини участници от града и 6 от други градове. На сцената ще се изявят 310 деца и е емоция, настроение и доброта в залата. Фестивалът ще продължи в рамките на 2 дни, а тричленно жури с председател доцент Евгения Иванова ще оцени постановките. Постановките са 19, няма да мога всичките да ги изброя, но имаме Златната рибка, имаме Царя лъв, който се предава без пердах, имаме Работна мецана и на Момче и вятър. Наградите за малките актьори са много. За мъжка и женска роля, за най-малък участник, театрален костюм, сценография и други. Всеки от тях ще получи значка с лого на фестивала. Своята нова книга «Хоризонти на диалога» представя в регионална библиотека професор Спартак Паскалевски. Тя разказва за житейския път на известния художник и културолог и за срещите му с някои от най-ярките личности на нашето време. Премиерата е днес от 17.30 часа. Книгата «Хоризонти на диалога» е документ на времето и епохата през погледа на твореца и изкуствоведа професор Спартак Паскалевски. В нея той разказва битието си и преосмисля срещите си, житейски и творчески. Дълбок е смисъл на книгата, се съдържа заглавието и всъщност е един афоризъм, който държа на Аверинцев. Той казва, че човек се формира от срещите. Всъщност човек е въплътените срещи с хора на изкуството, на литературата, на философията и всъщност това е пътя в неговия път и житейски, и творчески. Спартак Паскалевски е роден в Скопие, сина на известния поет и преводач от гръцки Паскал Паскалевски. Завършил е художествената академия със специалност графика. Носител е на първа награда от световното биенале на графиката в Краков, Полша. Автор на изследвания за изкуството на Ренесанса и Ел Греко. Дори самата книга е конструирана като хронотопи и пневматологи. Т.е. има два съществени момента в живота на всеки човек, пътища. Това е времето и мястото, където среща хората, и другия път това е духовния. И двата пъти се преплитат. И книгата по този начин е изградена цялата. Книгата е издадена с финансовата подкрепа на Фонд Култура към община Шумен. Шумен ще отбележи празнично предстоящия Тодоров ден, известен още и като Конският Великден. Утре през града ще премине традиционното коношествие на състезателите от шуменските клубове, което ще стартира от хиподрума в 16.30 часа, а в 17 часа ще бъде посрещнат от кметският екип пред сградата на общината. На празничния ден в събота събитията стартират от 10 часа на хиподрума с традиционните надбягвания с коне и много изненади и атракции за посетителите и любителите на конният спорт.